Сега големия момент. Трябва да обявим кой е ютубър на годината за 2024. Неговото име е... Здравейте на всички, как сте днес? Добре дошли отново в моят YouTube канал. Както знаете, тази година ще се проведат първите по рода си годишни YouTube награди. Ако се чуете какво представляват тези награди, кажа, че това са като нашите годишни награди на BG Radio, Оскарите или Грамитата. Няма значение, само че тук говорим за YouTube. Тук съм записал кой според мен трябва да спечели тази годишните YouTube награди във всяка категория. Започваме с категорията най-добър участник в YouTube предаване. Йордан Крачунов, Диви красиви, YouTube монтажист Азов, YouTube оператор Александър Добрев от къщата на инфлуенсърите, нощ образователен ютубър The Clashers, YouTube журналист Любо Жечев, YouTube поредица биографични филми за прехода, най-добър YouTube проект извън платформата Исторически парк филмът, влог ютубър Дин Фрейзър, дебют на годината Иван Андрей Неофишъл, реалити на годината къщата на инфлуенсърите, прогрес на годината Азов, комедиен и развлекателен ютубър Светът на ванката, подкаст на годината Най-великия подкаст, видео на годината Специалните хора и тайната на Криско Нацанов и най-престижната награда ютубър на годината. Тук нищо няма да кажа, освен нека е по-добре победи. И след като изброих кой да спечели тази годишните YouTube награди, е време да запътиме към Дом на културата Искър. И така, приятели, в момента се намираме в ЖК Дружба. Ето там, както виждате, се намира Домът на културата Искър. Има още около 4,5 до началото на наградите, така че може да се просладим малко из този прекрасен парк и оттам да вече да се запътваме, да показваме билета и да се настаняваме по местата си. Айде! И така, уважаеми зрители, часът в момента е 4:30 и мисля, че е време да влизаме и да се настаняваме по местата си. Айде! Добре дошли на първите в историята годишни награди, годишни YouTube награди на продуцентска къща Prestige Productions. Още малко аплодисменти ще ви помоля. Днес в Дом на културата Искър сме събрали каймака на българското YouTube общество, където ще раздадем цели 17 награди. Награди като видео на годината, подкаст на годината, реалити на годината и още много други, докато стигнем до черешката на тортата, а именно кой е ютубърът на годината. Преди да продължим обаче, ще направя едно кратко вметване на нашите приятели от Зали за частни партията Контраст. С тяхната подкрепа се случва това събитие. Имаме 3 основни критерия, по които връчваме всяка награда. Първият е поп-културен оттенък. Вторият критерий е иновативност и принос. Третият критерий е постижение. И така, нека връчването на наградите започне сега. Започваме с дебют на годината. Наградата също отива при един формат, който в близката няма една година, откакто се появи в ефира на YouTube, направи истински фурор, нещо за което все още се говори, макар и дълго време след финала му. Победител, дебют на годината, отива при Диви красиви.
приемам тази награда. Това е признание не просто за труда ни, а потвърждение за нашата мисия да създаваме иновативни проекти от гледна точка на концепция кино за снимане и стойностно съдържание. Нашата цел винаги е била да предложим нещо повече от забавление, дълбоко преплитаща се история, която докосва, вдъхновява и остава следа. Радвам се, че труда, страстта и усилията на целия екип се оценяват и достигат до сърцата на зрителите. Благодаря на продукцията, на невероятния екип и на всички, които повярваха в този проект. Най-голямата ни награда остава обичта и доверието на публиката. Продължаваме напред към още по-високи върхове, защото големите проекти те първо предстоят. Благодаря. В следващите минути ще разберем кой е фитнес и лайфстайл ютубърът на годината. Победителят в фитнес и лайфстайл на годината е Георги Шишков. Продължаваме нататък с поредица на годината. Поредица на годината призът отива при Елате ми на гости. Благодаря за тази награда. Между другото не съм сигурен точно какво да кажа. Изпратиха ме тук колегите да дойда, защото аз ходя навсякъде. Радвам се, че получаваме тази награда и пожелавам успех на всички, които са тук в залата. Виждам много познати лица и независимо пожелавам успех с тия награди, защото може би трябва да има нещо такова в България и ще е готово. Мерси. Следващата награда е за прогрес на годината. Победител в категория прогрес на годината е Тодор Азов. Браво! И аз като вас съм изненадан, че точно аз взимам наградата. Ма това е като си приятел с организатора, така. Всички знаем, че сме наградили от Викове. Тя наистина знае човек, който се тук да работи. И след това да благодаря, и аз като Ицака съм на същото мнение, че е хубаво да има такива награди. И благодаря на всички, че дойдоха. Оператор на годината. Призът оператор на годината отива при Ивайло Стоянов, Диви и красиви. От името на оператора ни, Ева, много си добър и честито за наградата. Влог ютубър на годината. Победителят е Дин Фрейзър. Браво! Следващата категория най-добър участник в YouTube проекти. И победител най-добър участник в YouTube проекти е Йордан Качуров. Искам първо да благодаря на продукцията, че направих такова готино предаване. Отделно ево на всички участници в такива проекти, само ние си знаем колко е гадно. И най-вече благодаря на публиката, защото реално го правим заради вас. На нас не ни е готино, повярвайте. Благодаря на... Преминаваме към реалити на годината. Победител в реалити на годината е къщата на инфлуенсърите. Браво! Браво! Много благодаря от името на целия екип. Надявам се да имаме още много години сезони. И мисля, че отваряме врати за много реалити. Между другото, тук е Любо Жечев, който е първото реалити тук в онлайн пространството. Така че аплодисменти за Любо.
разширихме, може би. Надявам се да има много проекти тая година, така че благодаря за наградата. YouTube монтажист на годината. Победителят YouTube монтажист на годината отива при Тодор Азов. Браво! Ами да, това е една много подценявана дейност в нашия бранш и много се радвам, че спечелих тази награда, защото аз влагам наистина много сърце и душа в моите монтажи, да разкажа чиста и хубава история. Разбира се, тази награда я заслужава и форчето. Заслужава един друг сред гостите, който се изненадах, че не е номиниран, Вонстър. Аз бях. И да, благодаря много. Време е нещо по-така, да научиме нещо. Специално за вас сме създали една категория, чийто контент е не само развлекателен, но и в последните години се превръща в направо възпитателна институция у нас. Дали естествено не става въпрос за топ 10 класациите, естествено ще става въпрос. Победителят в тази категория е Слави от Таклашевс. Браво! Създадохме и награда най-добър водещ на YouTube проекти. Призът водещ на YouTube проекти отива при Ивка Бебе. Здравейте, хора! Много се радвам, че сме толкова многобройни. Здравейте, скъпи си ютубъри! Да поздравя продуцента, че прави YouTube награди и се радвам, че всички заедно успяваме да направим българското YouTube пространство толкова готино и толкова цветно. Аплодисменти за всички вас! Искам да се поздравя Павката и Ицака за този финал, който направиха в Арена. Бяхте феноменални. Аплодисменти за вас! Въпреки, че вие имахте аутокю, аз нямах. Само да кажа. Благодаря ви, бъдете много здрави и се грижете за вашето ментално състояние, защото виждаме, че напоследък стават страхоти. Обичайте се и бъдете обичани. Благодаря ви. Наградата YouTube журналист на годината. И журналистическият ютубър на годината отива при Любомир Жечев. Браво! Браво! Благодаря за наградата, много важна награда за мен. Най-после да запуша устата на всички привърженици на величие и възраждане. Така! Благодаря на Кедравия, че дойде с мен. Браво, Кадрав! И да достигнеш до този връх и да вземеш награда на ютубърски награди. Иначе, момчета, както виждате, не е лесно да се прави YouTube. Макар и награди, пожелавам ви успехи за в бъдеще. Вярвам, че всички хора, тук инфлуенсъри, които са дошли предимно да ви подкрепят не толкова за наградите. И една журналистическа препоръка на следващите награди да ги направите по-прозрачни. Да видим колко хора са гласували, как са избрали победителите. Може аз да не взема награда, но да бъдат по-прозрачни, така че това е много Благодаря, Любо. Най-добър YouTube проект извън платформата. Най-добрият YouTube проект извън платформата отива при къщата на инфлуенсърите финал. Окей! CBC, може би, да, чух Ева сега каза предложението, може би това е на Колива Везните. Не знам, предложението ми към Любомира. Да, благодаря много за тази награда и благодаря на Бионсе. Комедиен и развлекателен ютубър на годината.
призът отива при Светът на Ванката. Айде! Подкаст на годината. Подкаст на годината е Ивка Бейбе подкаст. Наздравей! Наздравей! Хора, много ви благодаря. Искам да благодаря на целия ми екип и на Любо Зечев, защото Любо Зечев беше първият човек, който ми подаде ръка, за да мога да започна на този розов свят. Целият ми екип е тук с мен и Ивка Бейбе няма да е Бейбе без вас. Благодаря на всеки един, че е бил до мен в трудните ми моменти и не спирайте да слушате подкасти. Благодаря ви. Нека разберем кое е видеото на годината за 2024 година. Видео на годината отива при може би единственият човек успял да изкара пари от исторически парк. Без да инвестира. Браво! Браво! Веднага те поправям, най-богатата фризьорка има над 200 имота, така че тя също е взела някой лев от исторически парк, макар царя да твърди друго. Благодаря за наградата за видео на годината. Явно за вас също не е филм. Оценявам. Да направя трудно видео, което също до година да спечели видео на годината. Това е именно филма за КТБ. А, така! Чакаме. Това е исторически сладкия пълн с схема. Лека вечер. Айде, лека! И остава последната награда да разберем кой е ютубърът на годината. За целта обаче искам да поканя на сцената човекът, отговорен за това събитие, нашия продуцент, нашият Иван и Андрей, Златин Тодоров. Аплодисменти! Колеги, по принцип, не аз трябваше да съм в ролята тази вечер на тези, които трябва да благодарят на някого, но няма как да не благодаря на всички хора, които направиха така, че това днес да е възможно. Не говорим само за екипа, а за всички, които го направиха през годините. Това е моят бизнес партньор Михаил Събев и неговата сестра Ивана Събева. Човека, заради който всъщност не съм тук жив и здрав, моята майка, която е в публиката. И да благодаря всъщност на Митето, тъй като по принцип той днеска не трябваше по този начин точно да проведе церемонията, но знаете, наживо случват се неща, но все пак време е да връчим най-важната награда – ютубър на годината. И по този случай, всъщност сме ви приготвили видео, с което да обозначим кои са номинираните. Затова нека да разберем кои са номинирани за ютубър на годината за 2024. Ютубър на годината. Павел Колев и Ицак. Който ме покачил на видео за филма. Само свалил аз видеото. И филма, там страшно. Свали му го YouTube. Аз просто го добавя. Малко ще го гледам цялото. Цанов, напред и нагоре. Освен да изобразя годишението за снимането на тази исторически снимка, празнува успешната си кариера като една от най-големите БГ звезди. Ивка Бейбе. Кой най-добре? Слава да плашим се. Светът на Ванга. Къде го виждате? Спаски, започвам да си мисля, че това, че ни пиеш алкохол, не ти влияе много добре. Ти е това съм алкохол, защото скуда си пише алкохол, това си го влияе. Днес мои гости са Иван и Андрей!
каква конкуренция всъщност има тук. Искам да кажа, че всички колеги, номинирани в тази категория, са напълно заслужили да са тук заради упоритата си работа и също благодарности за това, че са днес тук, както и на публиката. Надявам се да ви е било интересно. Но сега големия момент. Трябва да обявим кой е ютубър на годината за 2024. Неговото име е Павел Колев и Ицака. Браво! Мерси. Това доказва, че Павел Колев и Ицака са един човек. Тук трябва да включа и Петю Пъшек, защото тримата правим цялото това нещо, наречено къща на инфлуенсърите, всичко по канала. Тая година ще има още много проекти, така че чакаме ги. Благодаря наистина отново за тази награда и пожелавам успех. Нека и до година да има такива награди. И така, приятели, днешния влог приключи, както и събитието годишни YouTube награди. Беше уникално. Снимах се с някои от победителите. Чакайте този влог много скоро. Аз съм Илян и довиждане.